тяхната позиция по този казус. Колорадо! Защо зрителите не могат да гледат BTV във вашата мрежа? На първо място искам да ви благодаря за възможността, която ни давате да изкажем нашата позиция, за разлика от BTV, които имаха възможност напоително да залеят зрителите с тяхното мнение. Ние нямахме подобна възможност. А на въпроса ви мога да отговоря последния начин. Съвсем кратка хронология. На 22 декември сигналът напълно изненадващо беше спрян в мрежата на Булсатком. Нямаше никакви причини според нас това да се случва. И на 2 януари Булсатком беше принудена да спре сигнала към своите потребители поради липсата на договор с BTV. Липсата на договор се дължи на обстоятелството, че вече един месец BTV се опитва да наложи на Булсатком, доколкото знаем и на други оператори в България, цена за предлаганите услуга, която смятаме, че е непосилна за крайните абонати. Според BTV вие правите безпрецедентна ценова дискриминация. Какво имат предвид? Дискриминацията, както ние разбираме, е по-скоро спрямо нас. Булсатком е технологична компания. Това, което предоставяме на своите потребители, е технология, с която те получават телевизионен сигнал. Тази технология, част от цената, която плащат, разбира се, са авторските права за излъчваните програми. За съжаление обаче BTV се опитва да повиши до такава степен цената на авторските си права за предлаганите програми, като заедно с ефирната и безплатна телевизия ни налага да излъчваме и останалите им канали, което ще увеличи драстично цената до масовия потребител на услугата на Булсатком. Разбирайки по този начин твърденията на BTV, че трябва да бъдат високо платени канали, им предложихме в последната оферта да излязат в един пакет, наречен BTV канали, и да видим реално погледнато колко зрителя би могъл да плати, би ли искал да плати и каква част от нашите зрители могат да си го позволят това. Много лошо впечатление също ни прави, че BTV се опитва да комуникира с зрителите чрез ефира ни, а не да седне на масата на преговорите и да си каже условията, търговските условия, за да можем да вървим напред. Слоганът на BTV новините по принцип е всички гледни точки. Вашата гледна точка беше ли отразена в BTV новини? Не, за съжаление. Това, което BTV желая да им бъде платено за 7 канала, е почти равно на всички останали канали, които се предлагат в най-масовия пакет, който гледат потребителите. Може би това е причината те да не желаят чрез способите на собствената им медия да стане ясно на гражданите. Едно от обвиненията на BTV спрямо вас е, че вие криете абонати и не казвате точно колко абонати имате и така нататък. Криете ли абонати и колко абонати? Ние няма как и на практика да крием клиенти. Компанията е регистрирана в България, тя е публична, всички регистри са видни за абсолютно всички. Никога до този момент не е имал връзка между абонат и цена. Тоест, ние сме преговаряли с BTV за цена на програма, а не абонат цена. Според BTV, обаче, вие не сте изплатили определени суми. Ние сме изрядни в плащанията си към BTV според договореностите, които имаме. BTV се опита чрез наистина изключително нелоялен метод да повлияе върху конкурентния пазар в страната между операторите. Ако сте забелязали, че преди Нова година течеше един доста неприятен скрол по телевизията, в който насочваше потребителите да се прехвърлят към конкретни казвам, други компании. Смятаме, че това е изключително нередно и наистина нарушава правата на хората и на гражданите да направят своя свободен избор. BTV прекрати едностранно договорите си не само към нас, и към още няколко кабелни оператори. И това са операторите в Пазарджишка област, Телекабел, и в Търновска област, Евроком Царевец. Всичко това, което си го казахме до тук, как бе отразено в електронните и печатни издания?
Ами, доста вяло беше отразено и точно поради тази причина ние сме при вас, защото BTV има ефир. Ние, за съжаление, не. Как ще бъдат компенсирани вашите абонати? Абонатите ще бъдат компенсирани финансово със следващата си фактура. По простата причина, че ние трябва да видим действително колко време този казус ще продължи и трябва да ви уверя, че ние сме готови на изключително големи компромиси, за да постигнем споразумение с BTV. Нашата позиция и нашата борба е именно за това. Да не се качи драстично цената до крайния потребител. Това, което знаем е, че голяма част от проблема не се намира само в България, той се намира и в чужбина. Индикации за това дават колеги в Румъния, които също са спряли телевизионни програми, които собственик е и същия собственик, който е на програмите на BTV. Надяваме се позициите скоро да се променят и да постигнем споразумение. Можем да уверим нашите абонати, че се работи спешно по техническа възможност ефирните канали, които се излъчват, да бъдат хващани от всички абонати по ефир. Силно се надяваме, че интересът на потребителите ще надделее пред финансовите апетити на BTV. Скъпи приятели, ние от Господаря на ефира се надяваме да се стигне до положително решение на този казус, защото в края на краища потърпевши са зрителите. Това е сега от нас за Господаря на ефира, Влади Василев. Това беше позицията на Pulsat.com. Както е редно, ние потърсихме и позицията на BTV. Чакаме в най-скоро време и техния отговор. След рекламите ще видим най-новите предложения в интернет класацията на royaci.com. Той си кара по заснежения път, когато колата му леко поднася.